T252S, който е снабден с два шпиндела и с две револверни глави. Двушпинделният струк на Rice е специално проектиран да даде максимална гъвкавост при производството на сложни и точни детайли. Оборудване с две револверни глави, програмирани за едновременна обработка. Конструкцията с два противостоящи шпиндела, две револверни глави и 45% наклонена конструкция на шейната осигуряват максимална стабилност в процеса на обработка и безпроблемно отмиване на стружките. При окомплектоване с прътоподаващо устройство, машината се превръща в гъвкава и високоефективна производствена единица –